Въглехидратите са основен източник на енергия за човешкият организъм. Въпреки това, консумирани в по-големи количества могат да доведат до затлъстяване. За да избегнете това, особено в случай на ниска физическа активност, трябва да се забави храносмилането на въглехидратите и усвояването на скорбялата. Така работи Carb Blocker. В някои райони на Китай хората са здрави и в същото време са слаби и изглеждат добре. Изследователите решили да проучат техните хранителни навици. В резултат на това установили, че жителите на тези региони консумират често бял боб. Лабораторните изследвания показват, че основната му съставка е фазеоламин. Това естествено вещество е основната съставка на хранителната добавка Carb Blocker TNS. То блокира разграждането на въглехидратите до прости захари по време на храносмилането и нещо повече. Може да намали количеството захари, които се превръщат в мазнини. По този начин, то оказва значително влияние върху усвояването от тялото на продукти на въглехидратния метаболизъм и следователно способства за намаляването на теглото. Това означава, че екстрактът от бял боб подпомага преминаването на скорбялата през стомашно-чревния тракт, без тя да бъде усвоена. Това може да помогне на тялото да усвоява до 30% по-малко от дневния прием на калории. По-важното е, че Carb Blocker на TNS не води до загуба на мускулна маса, а единствено до загуба на мастна тъкан. Увеличаването на физическата активност позволява по-бързото постигане на желаните резултати. Ето защо единственото нещо, което човек трябва да направи, е да вземе една капсула преди хранене, веднъж сутрин и веднъж следобед. Общо две капсули на ден. По този начин можем да постигнем желаната от нас фигура.